Тодор Башиалов, Мариан Бачев, Грази Радков и Виктор Калев! Диджей Дамян. Абсолютно. Добър вечер на всички. Манава Джингивит. Не ме завиди. Стай, Мари. Сарачи, и аз съм дошил. Дошил съм тез тоя перукер. Чакай. Кажи, Фернандел. Чакай. Искам с повече уважение към, към шефа на БФС. И член на изпълкома. И член на изпълкома. И с повече уважение към мен, като водещ на това телевизионно шоу. Я и шеф на това телевизионно така шоу. Ли? Теб съм те уважавал винаги, така ли? Бурвил. Винаги! И аз него го уважавам и него. Виж като му дрът на коса ми не го боли. Дай, ела виж днес. Виж го отворил друга. Казах ли? Казах, че е перука. Чакай, чакай. Глед, глед. Чакай. Виж откъде му се отлепва. Чакай сега. Като се покажа през прозорец и прави така луп. Кво е това? Кажи защо сте дошли. Нали, кой е футболист и аз съм футболист? Защо двамата? Значи дошил съм с този перукер, баце Боби, да коментираме къде националите са острава като коменополска биволица. Знаете, чакай сега. Това сме дошли. Нали, баце Боби? Добър вечер от мене, Боби Михайлов. Как беше? Председател на БФС, член на изпълкома. Точно така. Обаче предлагам, член на изпълкома, предлагам вече да не ми викате Боб Михайлов, а Боби Турбото, защото аз като чуя Преслава и направо пускам Турбото. Айде, дай малко жега сега. Дай малко. Дай малко сега жегачка. Айде така. Дай, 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 въртим. Въртим. Защо носиш този плик? Ще ти кажа, бе. Нали така? Айде, покажи. Поисмете за господин член. Чакай, защо? Ама. Добре, не е ли член вие на изпълкома? Вие сте дошли за да коментирате футбола. Какви сте танци, какви сте глупости, перуки и така нататък. Що па не коментия си? А кво нос, що нос, плик? Я повече уважение към господин член. Бо повече го уважавам. Що нос, що плик? Щото такъв леп си купих, бех у Полша. И виж какъв леп си купих. Глед. Види. Чакай си. Те това е леп. Видиш си. Значи направо се топи в устата. Важно като превтаса не обав, виж. Не съм ти донесъл, че го изедох целия. Много вкусно. Това е хлеб с аромат на... Ясно, престанете. Искам да кажа, че аз като видях как се казва този хляб и затова направо сетих за националите ни по футбол. А, те да къде? Или както казва... Както казва моят приятел Мишел Платини, нашите момчета играха люпти. Или в превод много малко. А, така. Как беше? Люп. Боби! Кабрио вратоглаво! Кажи ме. Я кажи, що срещу норвежците играеме и изяпаваме като тричери пинчери. А кажи, господин само член, ще мога малко повече уважение. Аз съм от славната Пеневачета, а ти тогава не знам къде си. В кой отбор играеш, че? Бацо мала. Това в коя ве регионална, в коя регионална ти ли е това? Малко преди се сега. А, така, добре. Значи... Там сме на едно ниво. Ами не е преди ЦСК Бацо Махала. А как да не е, бе? Ами не е. Кога ви е дербито да пусне на тото? И ще ти дам трошички от тоя, левец. Дай ми го. Знам за какво става. Ял ли си трошички от... Ял съм. Иди, махни се. Ала се, ала ти обясня, ала ти обясня. Значи, аз нарочно наредих на момчетата да играят ужасно, за да има някаква приемственост. Все пак, след 20 дни на националния стадион ще случи най-ужасното нещо, концерта на Слави Трифонов. Добре, няма нужда от това сега. Че... От това няма нужда да Слави Трифонов, моят... Аз не съм футболист. Чакай, бе. Так, престани. Так, добре, чакайте, бе. Не, аз ако дойдам във ВИПа, ще ме познаеш. Так, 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 това е... Няма добре, а като ти, като ти си футболист, а кво си? Коко бенд свират балканска музика, която е с рок и рол. А ти кво ще правиш там? Ще пея. Дирижираш? Не, няма да дирижирам, аз съм диригент. Аз съм солист на тази група, аз съм фронтмен. Ще пея. Добре, извинявайте, господин солист. Да, няма проблем.
Говорете за футбола. Само да ти кажа, като ме видиш във ВИПа да правя и така, да знаеш, че концерта се е получил. Добре, да знаеш, окей, че нещата стават. Айде, че паднахме от, паднахме от Норвегия и защото не игра синът ми Ники Татин Мамин Сладък. О, не, майго, а ти нема ли на тепа ще една перука? Какво? Некой козиняк да туриш се хъл горе, по-рунтъв. И аз от баце гощо знам, че като маца ти викали Рунтавия, верно ли? Е, викали се. А, господин Рунтав, нали? Насека не е Рунтав, това много му е приятел. Да, да не говорим за това. Служете, верно ли, че е Рунтав бил? Червена точка, служете. Ти бил ли си Рунтав на мъри? Не съм. Не знам какво включиш. И откак се опрасва, ако ме кутител и изчезна всичко. Чай сега така. Абе, само кажа на Боби, не говори за сина си. Е. Абе, къв вратар е сина ти, бе? Той една Алиса не можа опази. Че? При това от Божинов, който по принцип не вкарва. Дали я това го знам? Я, той, кой опази, бе? Виж ко. Значи ти от БФС-то са по-големи пияници от мене, бе. На Дан Чулечков от пияния ме опада косата. Не е ли така? Да, така ли е? Сега, чакай сега. Питам те, така ли е? А че... Така ли е? Аз не мога да отговарям за алкохолните градуси, които Дан Чулечков употребява. Нещо друго имаш ли да ме питаш? Не. Така. Що искаш да питам? Искаш да питам? Айде питам, айде. Искам да питам, бе. Иска да ви кажа на всички, че ние от БФС се грижим за абсолютно всичко. И от деловодството решихме да сменим мястото на парите, къде да ги държиме в БФС-то. И най-сигурното място, където ги държим, това е в офиса. Къде ги държите тези пари? В офиса, в моя офис, отпред ги слагаме на земята. Това е най-сигурното място. Няма. Къде отиде? Какво да прави? Какво обяснение не мога да разбера? Ами аз съм дошъл да обясня за как се грижим за парите. Ами аз искам да ти кажа, че това изобщо не е сигурно, че ги държи да дам. А, сигурно е, сигурно е. Сигурно е, че ги държим там, защото ние от изпълкома назначихме Елян Киряков за охрана и така си седи до парите. Аз си се навел да ги вземеш. Айде 1-0 за Турция. Сещаш ли се? Ай, така. Значи, ви кажа, големата трансферна новина на летото беше, че Бацемитко Бербатов ще играе от гръцкия ПАОК срещу 2 милиона евро на година, бе. А така. Ей, сега се разсожда като газар сред фалирали. Те това ще. Сериозно, виждате? Това ще голем. Те ще видиш да му биде. Ей, само се ме окаже накрая, че парите ще трябва да ги плаща Байрен Мюнхен. Само това ще ме каже. А, Баце Боги. Значи, Долу... Чакай малко, чакай малко, та подлепа, че е опада руката. Лек, лек. Лек, лек. Обаче твоята естествена коса е много добра. Чакай, верно, тази фиба ти се откачал. Аз само да обясня, само да кажа, че Митко Кажете Бербатов... Кажете за договора на Бербатов е Значи, господин Бербатов направи страхотен договор, ще взима по 2 милиона евро годишно. Това са много пари, това ти никой няма да ги видиш. Никой не си имал и възможност да ги видиш. Ти също няма да ги видиш. Така е, но проблема е при него, че има право да тегли само по 60 евро на ден. Няма да ти кажа, че па чух, че един от гръците са пофалил на бате Митко. Помка. Вика, а ние па тук, гръци са му, виката бате Митко. Вика, ние тук си имаме статуя без ръце на Венера Милоск. Е. И тогава Бербатов им ги отвърнал. Това не е нищо. Ние в България си имаме статуя без крака на Фики Сторано. А? Али? Къде отиват тия, бе? Гръци. Са Боби Кюмбе и Чалгарско. Айде да ми върнеш фибата, където беше само. Чекай, само да му да го за фиба. Айде за фиби. Чакай. Кажи. Са, ти що се правиш на лъв? Не чули, че феновете срещу Норвегия ти искал ставката? Какво се правиш ти на ущипа на госпожица? Чух, разбира се. На мен ми е изкуствен само косата, не ушите. Но всички фенове искам да кажа, че на този свят има само един човек, който е оправил и може да оправи националния ни отбор. Това не е Гацо Бацов. Става въпрос за къде-къде е по-класен човек. Това е Николета Лозанова. Май, Слави, Боби е пълен съкъл, като магаре с пръднина, знаеш. Значи, ебала, значи, също не мога останам. Знаеш ли, каже една житейска мъдрост. Не си фащай хубава жена, защото моята остави. Тя е грозната, моята остави, ама не на майната и са. Това не е умно. Мани! Абе, сега кажете, какво стана вчера с жабарите? Ота как ги ручаваме жабетата? Кажи. Срещу Италия положението беше Серджо Леоне, демек лъва се остра. Така е. Правилен, точно. Я знам, между другото, я знам, що ти не бия. Що? Знаеш, що ни бия?
Тие си отмъщават за благо Джизаса, дето им разкапа Коризеума. Я така. Това съм сигурен. И за Валери Божинов, дето им ги игра толкова време в първенството. Затова ни отмъщават. След матч отидех при тоя Петев и му викам, съблачи фанелката. Съблачи фанелката, бе. И му вика, що? Ще ме биеш? Ли? Викам, не. Ще пием реки голи до кръста, че е много жега. И тогава Петев вика, добре, че не трябва да свалям гащите, че свест съм се укъкал, да знаеш. Само ти ми липсваше. Само ти ми липсваше, да знаеш. Каква съсподение и ти на мен много ми липсваше. Не искам да ми почва така годината. Къде беш? Ами, тук бях, защото работих по концерта. Не съм ходил на почивка никъде. Чин-чин. Е, щок чин-чин. Кво чин-чин? Ти къде ходи? Вади чашите. Не, ме... Аз пия чай, няма какво да се чукаме с чай. Чукни се с жената. Няма да се чукна с никаква жена и пия чай. Това не е... Какво е лошо, че покръкваш сега? Дай ушава, дай ушава. Не. Ушав се прави от джанки, аз не пия ушав. Деса, я му покажи ушава. Да не водим този разговор. Може джанката да му покажа. Не, не, не. Не знам. Не, червена точка служи. Яло ли си компот от сливи? Чай. Ако ще казваш някакви неща, кажи ги сега. Излишно да се представя, но ще се представя, аз съм Кака Видеса, примата на климактериумния стих. Музата ми ме е връхлита на топли и студени вълни. И като една жена в заника на 50-те си години искам да ви кажа, че да свършат мъжете, няма страшно. Една по-широкичка бутилка водка може да отоли всичките ни жажди. Добре. Нали има червена точка? Извинявай, че те прекъсвам. Знаеш ли за какво най-най съм жадна аз? Нямам никаква представа. За музика. Е, това е много за хубаво. За концерти. Браво. За танци. Браво. Затова първото ми стихотворение тази вечер е провокирано от предстоящия концерт на Слави. Ама не искам сега. И Кукубент. Не, не, не искам това. И по-точно от възможността да се здобия с билет. Ма не искам. За да го посетя. Аз вече съм го написала, да го върна ли? Това да направя? Кое да върнеш? Стихотворението. Мод. Написано е, ръчно, факсимиле. После ще го подаря. Цяло! Лято под дърво и камък, кака търси някой момък, някой истински левент, пък и фен на Кукубент. Да я води на концерта срещу палава оферта. Само да й подари билет, кака ще му завърти... Чакай сега! Главата. Вярвай, друже, за билет на черно, десъгълта... Чакай, бе! Литър, водка. И септември става май, щом жена кът мен те обладай. Ако вкараш в сектор Б, де се страстно щетена целува. А за място в сектор А съм ти дала и в хола. Кво да чакам? Кво да чакам? Нямам време. Цъка, цъка, часовника, цъка. Цъка. Нямам добре, за кога. Да спрем до тук. Аз живея и... не за утре, не за вчера, да за днес. Да спрем до тук с всичко и да си сядам. И да изпратим лятото. Така ли спращам ще лятото сред алкохолни изпарения и тютюневи облаци. Да. В последните дни меланхолията така напои таланта ми, както и ракия не е напоявала черния ми дроб. И какво стана? Така се роди стихотворението ми, посветено на месец септември. Подарявам ви го. Чакай, не искам да... Не искам... Нали, когато човек отказва подарък, просто не иска да му се подарява и... Аз подарявам на многомилионната публика, която какво? Обожава моите стихове. Стихотворение за месец септември? Да. Давай, ай. Септември! А пие ми се като за декември. Лудува ми се като за през май. И люби ми се. Мога да оправя цял Китай. Но е септември.
30 дена, в които ще прекърша само 168 члена. Стига де! Защото иде късна есен и органът ми вече не е толкова стесен. Септември. А настръхва ми се, като за през март. Уви, вибраторът ми не е толкова смарт. Нуждая се от груба мъжка ласка, мазолеста ръка връз висналата ми паласка. Чакай сега! Просташка оригня връз плачещото ми лице. Така ми се плющи септември, е! Това не е истина. Мерсаж. Не е истина. Това не ми се случва да истина. Защо? Ми защото аз трябва да го спра това. Защото все едно за първи път казвам стихове. Ама не, ама трябва да има някаква... Какво лошо казах? Трябва да има някаква... Има червена точка, има. Ама има, ама граница има. Червило червено има. Има червена точка, спазвам закона. Сега ще отекло на фустата и ще виж. Ма не се минава през тази граница, бе, деса, бе. Няма граница, аз имам чувство за мярка. Каква чувство за мярка имаш ти? Моля ти си ненормална. Моля ти се, аз съм творец, който черпи вдъхновение от ежедневието. Ама ежедневието е... От актуалното. Ама не бива да го коментираме. Сърцето ми бие с пулса на деня, Слави. Защо? Аз не ме интересува, пак казвам, вчера не ме интересува, утре живее за днес и сега. Добре. А знаеш ли какво наближава? Познавам хора, които живеят само за днес. Знаеш ли какво наближавате, питам? Какво? Да ти искаш нещо по-интелектуално. Какво наближава? Началото на учебната година. И ти пък какво общо имаш? И затова сега ще ви прочета моят цикъл. Не, не, не. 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 Моят цикъл няма се да го казва четеш. Просташки песни за първокласници. А, шегувам се, шегувам се, бе, добре, шегувам се. Чуваш ли ме? Шега. Погледи ме. Майтап. Погледи ме. Има граници, които няма да минаваш. Добре, следващото стихотворение тогава съм го посветила на един мой любовник. Кой? Който беше учител по география. Аха. Ма нали няма става дума за първи клас? Не, за учителя по география. И а за география. По география. Да, и за география общо взето. Абе, с една дума стихотворението се казва Димо. Как се казва? Димо. Димо ли? Димо. Димо. Стига пив в моето студио, бе. Ушав. Ушав. Като тебе и аз. И аз пия Виж... чай. А, Димо. Да така. Кой да, е Димо? Учителя по география. Внимавай. Сега ще разбереш. Ай. Ах. Димо, свали тези цайси, гради кът моите си виждал на найс. Какъв си ми ти очилат Аполон, с градена риза, а аз съм на кон. Разгледай тялото ми като географска карта и посочи на него Гана, Мексико, Джакарта. С дебела показалка сливница тресни. И дупница пронизвай до зори. Признай, че стават за хвалба и двете ми полукълба. Опипай дългите меридиани, но позволи на кака също да те хвани. Пътувай върху тялото ми и знай, на всяка спирка ще те посрещам с виртуозна музика. Ще ми дойдеш повече вече, разбираш ли? Разбираш ли за какво става въпрос? Добър вечер, чакай, бе! Слави! Не съм те виждал цело лето! Ти не си се качал маршрутката, бе! Ще пускаме ли рекламите, че ме сърбат ръцете? Откъде знаеш, че ще пускаме реклами? Аз съм до 9 години тук, как не знам? Реклами! Вечер!
Какво има? Чакай малко, по край тази, този анонс. Ще ни гостува другия месец Клаудия Кардинале. Да, и коя певица ще ни гостува една под стета? Никой не ми говори в ход. Ще сета и ще кажа нещо сериозно. Нема проблема, че ги посрещна от летището и двете! Ще видат те ремонти! Чакай, сети се. Бони Тейлър. Как се сети? Аз да ни кажеш на всички как се сети. Еми, дойде ми отвътре изведнъж. Откъде отвътре? Няма да питам! Бони Тейлър беше тая Тони Димитрова, нали? Не. Не е ли същата? Димитрова си е Тони Димитрова. It's a heartache. Както и да е. Аз съм Бесо Стресо. Ваш любим, възпитан и мил шофьор на маршрутка. Къде е повече от това? Добре да е само шофьор на маршрутка. Нещо се изнервам през лятото, като карам в София. Значи много хора напускат така София през летните месеци, а на мен това не ми харесва. Защото има много по-малко хора, които да мразя. Тия пляскахте, че ме дразните вече. И морето ме дразни също. Едно такова зелено ли, синьо ли, просто ме дразни. Ма няма как, налага ми се да карам хора и до там. Даже да ви кажа, аз съм истинската причина за фекалния разлив край Лозенец. Защо бе? Щото стана така слави, че карах 20-ти летовници от София до Лозенец. Ама така душманската карах, че стигнах за един час до морето. И като ги стоварих на плажа, тия беха толкова изплашени, че направо стана разлива, ако ме разбираш на къде те бие. Ага. Не, ков ти беше да ти кажем, Слави, че по път имаше и разливи вътре в маршрутката. Аз си мислех, че повече не мога да е препълна, но се оказа, че винаги може още. Ма това е положението, бата. Луд съм и газим! Значи един ми вика, Весо, ще ма закараш ли до морето? Аз му викам, да, ама щом аз карам да знаеш, че ще е до мъртво море от мен да го знаеш. Там ще те закараш. Иначе по планината също ходя да си почивам от стреса да си почивам. Да, поне 4 пъти месечно се качвам на Черни връх във Витоша. Значи при това се качвам и с маршрутката. И от BBC искат да правят филм за мен. Чакай, сега съм плеска. BBC! Биби кой? Биби как? Биби кой? Биби Кинг. Биби си! Не е ли ясно Биби кой? Ем го имаш написано, аз направо се очудвам, че се разминаваш с това, което чуваш и това, което четеш. Чух BTV. Как от BTV? От BTV ще пратят само Кулеков. Да. От BTV ще дават само Кулеков. Значи от BBC... BBC. Да, бе! Ма ти продължаваш да не си наясно. Разбрахте. Колко големи букви ти направим там, бе, човек, аз бе? Не, че BBC. От BTV, харесва ли ти така? Да. Ще пратят Хикимян да го предизвикам да дойде да напрати... А, да, да. Значи искат да направят филм за мен, Хикимян ще го прави, който ще се казва Човекът, заради когото мислим, че всички българи са селтаци. Е, това е, така ще се казва филм. Значи наскоро си служих на покрива на маршрутката една голема буква У. У ли? У. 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 Що? И аз така си казвам, що сега ще разбереш що. Щото неква лелка даже ме попита, ка тебе, господине, това У на буса, значи ли, че сте учебен автомобил? Аз си викам, не! Това У не значи това. Значи, че още не са ми донесли буквите К и Р от двете му страни. Чакай, бе! И това означава. Защо така говориш? Що така говоря? Що така говоря? Защото си говоря както си искам! Добре, окей. Окей. Значи служих и нов надпис на маршрутката, който гласи в Кама Сутра. Питай ме сега какво е Кама Сутра. Знам, това е японската, индийската книга за... Айде! За сексуалните пози. Ти имаш и японското издание, така ли? Не, просто се обърках. Индийската книга за сексуални пози. Ама и ти мога да включиш някоя нова полза. Да, може да направя, няма нужда да ме имитираш. Няма, що да... Аз не те имитирам, аз просто съм така въодушевявам се от това, което сте направил. И? Значи, ще има в нов натис маршрутката, който ще гласи, че в Кама Сутра има 101 пози, в моята маршрутка има 1001. Кинем, батко, кинем! А вчера ми се случи, Славие, гад, и случката ми се случи.
Давай, кажи. Значи едно момче пътува в маршрутката към обяд и само след няколко часа се качи в маршрутката, се прибира. Обаче беше два пъти по-дебел, отколкото не идваме. Значи едва му влезе през вратата. Викам, ей момче, как така надебеля толкова за един следобед, бе? Той вика ми как, бех на гости у баба. Неопасни са бабите. Като се замисли човек, представяш си бабата на Люси Ларионов, колко много го обича. Да. Ти само това си го представи. Да. Е, това е любов. Да. Иначе харесвам младите хора, само да не ги виждам или да не ги чувам, защото ме дразнат. Единият ми племенник вчера ми вика, Вуйчо, Вуйчо, хайде на блъскащите колички. Аз му викам, ара утре, днеска не съм на работа. Любим, батко, любим. Мол се изненадете, но аз одобрявам и харесвам велоалеите. Браво. И мисля, че трябва да се направят още. Лично ги тествах с маршрутката и е супер! Но са хубави, ама много изплашени и бегащи хора имаше по тях, бе. Това не е сериозно. Сигурно не им понася стреса в града. Един приятел наскоро ме пита, Весо, вика, ти въртиш ли гуми? Викам, вече не. Преди като бех студент с един приятел си въртехме една гума, ама я се сипахме за има нема семестър и момичетата пошляха се оплакват. Накрая, Славе, ще ви кажа как искам да ме погребат, като се свърши веднъж, да винаги там, майка да се свърши! И как искаш да те погребат? Значи, глей са! Искам от вътрешната страна на ковчега да има плакат на Бобан Здравкович. Да. Отгоре на капака да пише капака автоматик. Да. И отлево на ковчега да има дупка. Да. Та левата ми ръка винаги да е навънка. Е, да. Това бяха актьорите!